Хе, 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 на танцинга от 8B правим патч, ревю на патч 10.19 лей и така, започваме с първата интересна промяна за този патч, а именно, че не е промяна ми uh, нов герой, Самира. Силно се надявам Самира да се са я нърфнали от това, което беше в ПБ, ако ние просто ще трябва да бъде перен това е не 247 години герой, от който съм дявал чипи, Projectile, dash ресетва, не, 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 стаква конкурът тук това не коментираме, много ще да на нърсната. Акри предния пач беше бъснато, обаче никой не видя да играе. Както аз казах тогава, това е, до някъде нърс, не беше точно бъс, така че рад доста се тролиха. Една секунда и 15 мана на w -то. Това е найс. На всеки ранг доста консистентно ще се усеща W-то, особено като го бъснаха като магия, да е вече една подка мейн магия е доста найс. Nice. нърсната, предполагам. Да, Акали 5 флат демедж на всеки ранг и 0,5% апа а тази генерична също, което мисля, че не я е изкарва, by the way. Това не знам дали по някакъв начин засяга Wave Clear конкретно, защото не съм играва Кали, но ако може да си Wave Clear отново на същия левели без има никакви проблеми, а Кали се още се играе. Афилиус, най бъв, не мисля, че това го ръща в играта. Афилиус твърде много нърфо, изяде твърде добри керите, но в момента аз се е слаб. Това, че просто му кътнаха рейнджа на шихи уръжа, беше най големият нърз него, особено на търта, който слага с чакрум, като е. Това най е най-важният тул. Азирен нърфнат, защото е супер доминантен герой, at the moment, uh, w пас в атак спида, който получава е нърсен с 5 на всеки ранг и triple солджер атак спида е нърсен също с 5 на, на, на всеки ранг. Той Сезър ще бъде като цяло по-слово на атаки и дженерал, но те му билдват и, и, и Берзъркър такова, така че това по-скоро рели гейм ще го засяга малко повече на лейн, може би преди ако пребутуши нашор, но лейт не би трябвало да има никаква промяна. Кейтлин най-доминантно керри for sure. Actually, взимат, взимат и бъфа, който й дадаха. И е сега ще видите, гайс. И, и, сега някои от вас ще си казват нещо, ще си казват... Uh, Помните ли приказките бъфтаха с 2AD, как ще казаха, йо, 2AD е супер троско и 5 му спит? Да, ма това е вкара в мета. И ще видите как лежит в момента, това ще я изкара от мета. Това е скарват мета според мен, особено това, като е си тия атак спид грота. Аз е, че Кейт без проблем може да излезе от мета. Има керта, които могат да е реплейснат мечи в момента. Така че Кейт може би е твърде силна, ще остане като average герой, но няма да бъде top tier герой, няма да бъде е, топ priority, ще има, има си стандарт counter pick друг, от което е така, че Кейт според мен това си изкарват но Тя на линкът по-малко по е съвсем крушал. Още повече пък ще, ще пушва по-лавно вейвовете. Следващия герой е Иреля. Иреля получава още един бъв, след като беше... Ирелия е секрет и хората, които играят стомпят супер хард, но Бараж бейс демеджа е бъфнат на 50 на макс ранг и 25 на втори ранг. А това, когато излъж от кутията, периметър бейс демедж, предполагам, че uh, е 50 на на втори ранг и 100 на трети ранг. той е с тира демеджа, което ще прави доста по-юса в Team Fights към 11-то ниво. Дори Late Game е доста по-добър с 100 демедж Доста. Особено 150 дори ако оцелиш всичко. И това може да оцелиш на няколко таргета. Така че това е добър бъф. са че е релека цял е хубав герой в момента. Дори се е да играеш правилно, но не знам аз са, че доста хората не уважават на Blade of King за безпричина и това ги прави доста сквиши и юза до някъде. Зависи герой има тени отбора, но все пак. Айвар не бъфнат, 10% са отделен, това е силно. То Айвар не е силен като цяло, ама толкова тъп герой, че не знам, то хай е особено с от контра, така че не знам, то е герой юзли за мен, аз не съм казал. най тъп е герой в играта, силно е нърснат също, actually те доста топ герои са нърсани, тоя пач. Имаме Акали нърв, имаме Азир нърв, Кетли нърв и Ушан нърв, аз са само хар доминиращи герои. Uh, тук имаме 0,45 перле, което ще че, че, че за две нива ти губиш едно Adult Scaling. Това е доста. Това е наистина доста, доста. И една е според nice, мен справедливо. Не може да играят Ушан Топи и, и, и мите да скелват супер, но също време на 105 лена лайк, what the fuck. Uh, сена, мисля, е дроп, шанс на минус, декриз. Това е нърв за Сена, I guess. Честно казано, аз не съм виждал чак толкова много Сена, ма, пъл, може би не знам в някакви дивизии играят доста. Mm, да, това е някакъв нърв. I това е за пропле, да, ясно, аз съм съгласен, защото там спама цена. Ми, тай гест, не знам, цена на Адакер не е най-синното нещо, anyway. Свире бъфната, 5 му възпит, на пасива и трол бъфа, ама предполагам, че свир не е толкова вошен, дженер, особено като нърфът кейт, тя контр кейт, свир мой се върне в мета. Свир е реално е доста кейт, защото просто мой да мач не пуша и я така че и е Месайлас, който е нърв... бъфта такше. Това е интересно, аз това го бях коментирал. Не мой на трети ранг с герой, който взима лутове, да му мъ... една минута дава нота. What the fuck? The на Малфайт му е 50 секунди лута, на Макс ранг му е 60, like... Hello? И някакви нотки пример мой, е с други герои, човек. Това е супер тъпо, рансър са го правили между Това, това е буквално ценно като бъг, го си читам аз имате Има тя 10 на 2 ранг и 20 на 3 ранг. Супер, не съм по-добър на Сайлас. Той се твейте нърфнат 5 на спит. Не съм виждал толкова много TF лейтли, че сега, но след всички нърфа, които изярено, I guess, окей, okay. не знам, никаква причина да го направя според мен, но Удир бъв за ниски дивизии, обзето, колкото и да бъвната зир, е, на тазир, uh, тазир, удир е просто и герой. И, uh, това е герой, който от всички герои в лигата най-ново плаче за реворк, ма Райът просто не му да нужното внимание. Uh, както казах, whatever. Тук имаме вен, която е 10, 20, 10-10-10, т.е. 10 флат ада на рът. което найс. Nice. Не знам колко се върши в мета, не вярвам, но in general това е пач. Виж, че е найс nice пач. че е добър пач. Нортън са доста топ тир герои. Интересно е да видим сега кои герои ще в мета. Този няма излезе със сигурност. То мисля, че доста е вероятно да излезе или поне му се са... понижи А то мисля, че продължи да се играе. И тук пише, че уша не дръснат за бот, което абсолютно не е истина. Те го играят просто мит -стоп. Но да. Това е гайс за този пач. Рандана. Ciao.